Какво е тимбилдинг? Всички знаеме. А дали се признава счетоводно и по какъв начин? Аз съм Маки Богданова. Добре дошли в Счетоводство за несчетоводители. Днес ще ви разкажа, другото го знаете, от Аргия счетоводна кантора, Аргия, хората, които правим счетоводство разбираемо за всички. Днес ще ви разкажа тази тема, защото вече идва пролета и лятото и се започват приятните тимбилдинги, които са така модерни и освен модерни смятам, че са изключително полезни. Но има една скобичка. За да може един тъй наречен тимбилдинг да ви се признае по законите в България, имате минимум едно определено изискване. Няколко са. Нека да почнем така. Първо, на този тимбилдинг присъстват или вие, ако присъстват повече хора, то вие си получавате фактури и си взимате разходите само за хората, които са ваш персонал и за вас. Примерно имате хотелско настаняване. Не може да платите и на жените им, и на мъжете, и на децата им, и на съседите и така нататък. Ако имате 7 човека, 10 човека, 20 човека, то толкова трябва да пише във фактурата. Извинявайте. Така, първо условие, за да може да се признае. Второ условие, разбира се, документите да бъдат на името на фирмата. Да има нещо като вътрешна заповед, в която всъщност ви обяснявате какво ще се прави, къде ще се проведе, как ще се транспортират хората, вие ще им давате ли пари за градски транспорт, вие ще наемете, ако сте повече хора, автобус, бус, коли, как ще се извозят хората, разхода за гориво, за чия сметка ще бъде, ще се взимат ли разходи за гориво. И след това, първо, фактура за алкохол, цигари и подобен тип забавления не може да бъде призната, така че моля ви се не взимайте. Дори да купувате такива неща, те не могат да минат документално. Следващото нещо е, идеята за тимбилдинга не е просто да се съберем, да се напием и да се забавляваме, така държавата го приема, за да го приеме за разход на фирмата. Тя трябва да знае, че вие сте получили или сте провели определено обучение на вашия персонал. Когато вашия персонал е станал нещо повече, научил се на някакви неща, тогава вече може да бъде признат. И така, мой съвет е не пишете тимбилдинг, защото самата думичка води до много въпроси. В крайна сметка, ако това наистина е идеята на това събиране, е вие да обогатите знанията на вашия персонал, което ще доведе до това те да бъдат по-продуктивни, ако сте търговци, да продават повече, да има повече приходи във фирма, тогава държавата е съгласна да признае разходите ви, защото от тези разходи доказуемо ще доведе до това скоро да има още приходи, от които държавата ще печели ДДС и данък печалба, и ще има пари за заплати и всичко останало. Така че, моля ви, преди да решите да си правите тимбилдинг, говорете с счетоводителя си, за да може да се разберете какво точно и как трябва да бъде направено, как трябва да бъде документирано, какви фактури трябва да взимате, за какво да не взимате разходи, за да може всичко да бъде наред. Това е всичко от мен. Абонирайте се, слушайте ни, пишете ни, ние отговаряме. Хубава вечер!